натискам те. Сега снима. Сега снима. Много горещо. Поне да имахме един такова. Сега, понеже карам с по-малко скоро, ще отворя. Ама снимай се и ти. Сега чакай, сега ще Деси. Това е Деси. Тя е на 12 години вече. Чакай, бе! Нилка, ако знаеш какви видеота правиш, припаднеш. Кой? Нилка ли? Оле, аз сега се снимам. Аз и тебе искам да снимам. Аз ще ги изпратя по скайпа после. И нали това такова? Нали това е видео това, какво ще ми пращаш? Да, то пак ще го пратя. Ма не ме праща, А то май 40 секунди, я го виж. То свърши май. Ти пиеш такива ли? Аз не пия. Или още или му минаха минути, защото то може да спре. Свети червено. Аз къде си сложих презерватива? Ти си виж. То се баначе. Червюня. Трагедия. За холю трябва да направя. Ще се размота на това. Видих, че аз стигна в София. Свети, диско върви ли много? Защо не спечелиш, бе? Трябва да вярваш, че ще спечелиш, иначе няма. 800, ще спечеля от 802 момичета, аз ще съм номер 1. Еми да, бе, що да не си зависи какво търсят. Ти вярваш ми? Вярвам, да. Аз не съм много убедена. Еми, защото не се срещала скоро с мен. Виж, мога да съм нужда. Ма на първи ще бъде кастинга. Къде? София. Бахте, че София ли? насрани. На първи в София. На първи ще ми се обадят дали съм одобрена една от 10. Една от 10 там и ако съм одобрена една от 10, те са американците, ако кажат, нали, че съм одобрена. И тогава пътувам за София за кастинга. Айде, ако те одобря, тя ще дойда с теб в София. Ще дойдеш, как няма да дойдеш. И особено ако съм одобрена, със сигурност ще ми платят пътя, може да и с моята плаща. Да. Ох, не ми снимай лицето толкова близо, моля, много съм стара. Стара ли си? Патка? Патка, направо ще малко късички. Дайте аз малко да вас снимам, бе. Че аз къща. Как ще кажеш, че си стара? Ма стара съм, дърта съм. Дърта, ама се озърта. 40, върви малко. Не е ли лайното, не е ли то? Не е ли то лайното? Айде, разкрачих се. Проба. Много си хубаво. Ходих на нудистски плаж. Ходихме с Деси преди 2-3 дена. Днеска пак чакам да ходим. Диси! И хареса ли, бе?